Здравейте, аз съм Кирил Танев и днес ще ви представя най-новия уред от серията Raptor на Titan Fitness. Това е един уред за домашна тренировка на предно и задно бедро. Самият уред има невероятна геометрия и позволява абсолютно пълно натоварване от най-долната точка до най-горната точка на движението. В принцип това е най-сложното, когато в изработката на уреди са свободни тежести и в случая уредът за предно бедро и за задно бедро на Титан успява да съчетае перфектно движение и перфектно натоварване в цялата амплитуда на движението. Хубавото е, че уредът е много компактен и пасва чудесно вкъщи, заема изключително малко място, лек е и позволява да се намества. А превръщането от предно бедро в задно бедро отнема само няколко секунди и не изисква почти никакви усилия.